гледахте предишния ми клип, ние ще се бъгна, влизаха го изтрих май, не знам. И отиди, сега прави нов и така, че да видим нещо, да копваме. Имаме много игра, така и трябва. Само ще ни трябва кирчица, ако имаме, чай да видим. Малко диаманти. Очудвайте се защо има толкова диаманти, сигурно. Аз съм много бъгит. Какво да кажа, това ми е думичката. Аз съм най-богатия в сервера. И той хоме... е правено от мене и Devil Boy. Аз гледах с него. Ние сме големите пичи, най-богати на света. Бъцкам се, най-богати в този сервер. Аз казах, споменах, хваля се, направо. Нещо много ме лага. Торчове. Честно нямам торчове сега, много съм доле. Чайка. Тук нямам нищо, тук трябва да има... Чайца. Така. Ще ме извинявате, ако лагваме, такива работи. Сигурно ще има томбола, значи в предишния клип казах, че който пръв се абонира, ще може, значи абонирате се, давате си скайпа на коментарите и сте готови. Ако ви харесаме, може да участвате, но естествено ще ви харесаме и както не харесаме, защото човек. Сега малко ще ходим да покопаме за диаманти. И ще да кажа, че уния си диаманти, стаквайте ги подариха ми стак блокове и така направихме малко диаманти. Сега отиваме към моята пещеричка, яката. И не пещеричка, мина. Но май изгубихме, не е добре, това е хубаво. И много лага, не знам защо. Но много лаги, ще ме извинявате. Опа. Те малко започнаха да псуват, моля се. Гледате да ме. Чай сега. Не. Чайте. Тук май не беше. Да, май нагоре, да, помогу, така. Ще ме извинявате ако лагва, такива работи, защото на мисля
ужасно много наладки. Докато се минаха колко минути? 5 минути. Леле, явно ще копим. Само искам да кажа, тия клипания са много големи, са само по 10 минути. Тук съм изпуснал ресъм, как мога. Ще му бъгна. Нещо. Да не си пука. Купиш ти къвто бъга. Малечко ще закупя такова, после пък ще влезне. Докато ми се отвори, мале, голямо чудо. Не в този сервер, мъка. Не в този сервер. О май гад, много крафт. Ти. Значи къде ми е започнала да ми лаки? Чакай тук така. Нещо ли какво няма да правим никакви такива работи. О май гад, защо ма изпраща някой си... Аз не съм си сетнала О май гад, аз напълни сърце остана. О май гад. О май гад. Честно, аз напълни сърце остана, бе. Да, това е самолето. Много яка. Денис, някакъв Денис, кое е правил. Това аз мога да направя, но ще ми отнем време много време. И трябва съм на геймът или трябва да дадат работи. И ето е прекрасната ми къща. Там пише Nordcraft, още се регенерира там за ръбовиците. Така, окей, сега сме той. Някой ме шиба много яко е. Качваме се по планината, защото стои да се изкачиш. Си чао, че не. Ти кой го направи някакъв крипър? Гръмна е! Стига си милаго е! Мале, как можеш, не чакай за малко. Само да се изкача догоре и се сменя текстчър пакета, защото нещо голямо активно с него. О да, червено килимче. Тук ми обраха Netherworld, тапанари, проснаци. Гепали са ми всичко, но са бан. Да покажем енчантбука и на другия ето ви енчантбук на другия епизод, вече тогава ще направим къща от си тухли от ада и малко обикновено дърво, виж колко много дърво направил по цял стак не преработен за 12 кинта. Аз тук се чупя